Созопол! Welcome to Созопол! Добро пожаловать в Созополе! Добър вечер и добре дошли на всички участници, ентусиазирани да покажат своите таланти. Добре дошли на нашите любезни гости, уважили порива за творчество и изява на младите хора. Организаторите също вече могат да отдъхнат. Събитието започна. Организаторите не жарили труд и усилия, за да се случи това прекрасно събитие. Разбира се, не на последно място. Добър вечер и добре дошли на вас, най-прекрасната публика! Публиката, без която не може да се случи това наистина уникално събитие. Международният младежки фестивал конкурс на изкуствата Музите Созопол 2016. Фестивалът, който за 11-ти пореден път събира талантливи млади хора, вярващи, че чрез изкуството светът наистина може да стане по-добър и по-красив. Фестивалът посланник за мир, любов, красота, добронамереност, приятелство, взаимно уважение. Тези послания музите изпратиха в небето, като символ на полета на човешкия стремеж към съвършенство, човешкия стремеж към светлина на духа и се надяват, че посланията ще достигнат до повече и повече хора, защото са убедени, че бъдещето принадлежи на тези, които вярват в красотата на мечтите. The future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Полет и светлина. Това е мотото на 11-тия Международен младежки фестивал конкурс на изкуствата Музите Созопол 2016, който се провежда под патронажа на госпожа Маргарита Попова, вице-президент на Република България, и се осъществява с подкрепата на община Созопол, енергийна финансова група АД. Официални партньори на събитието са читалище Отец Паисий Созопол, Българска академия на науките, Държавната агенция за българите в чужбина, Югозападен университет Неофит Рилски Благоевград, Великотърновски университет Свети Кирил и Методий, Институт Конфуций, Български културен институт Лондон, Руски културно-информационен център София, Международен културен център Градски площад Москва, с любезното медийно отразяване на Българската национална телевизия и Българското национално радио. С благодарност към спонсорите Каменица с бургаско пиво, Победа, сладки изкушения, винарна изба Минков с вино Етно. Заслужават вашите аплодисменти. Тук в Созопол на 11-тия сезон на Международния младежки фестивал конкурс на изкуствата Музите в две сесии ще представят своето изкуство 1800 участници от 19 държави. Наистина заслужава аплодисменти. Тук ще се изяват младежи от Литва, Русия, Молдова, Холандия, Гърция, Виетнам, Естония, Финландия, Украйна, Великобритания, Румъния, Словакия, Китай, Унгария, Полша, Латвия, Америка, Япония и, разбира се, България. Това е фестивалът, който ще изпълни предстоящите 10 дни с усмивки, забавления, море, слънце и един наистина много красив, много пъстър свят на младост и традиции и вълшебни преживявания. Аз съм Силвия Домозецка и горещо благодаря на организаторите, че ме даряват с удоволствието да бъда водеща на това уникално събитие. Така че на мен се пада честа да представя и нашите многоуважаеми гости. Госпожа Маргарита Попова, вице-президент на Република България, е тук с нас.
превъзходителство Нгуен Тхи Хонг Уан, посланника на Социалистическа република Виетнам. Господин Панайот Рейзи, кмет на община Созопол. Госпожа Красимира Германова, председател на Общинския съвет Созопол. Госпожа Катя Стоянова, заместник кмет на община Созопол. Госпожа Петя Чапелова, заместник кмет на община Созопол. Музите. Това е фестивалът посланник на красотата,